Учител в тънкостите на занаятите беше майсторът от Сопотската гравьорска школа Евгений Димов. Много от децата за първи път хващат чукче и длето, но всички с желание се впуснаха в това да претворят любими герои, цветя, сърчица, природни картини върху малко парченце дърво или метал. И когато с молива нарисуваме, вземаме инструмента и държим внимателно и удряме отгоре с чукчет. Трябва да внимаваме с уредите. Необходими чукче, длета, за да ги оформим. Молив, първо да ги оформим, после с длетето да го очертаем. И много ми харесва как го правя и ако намеря вкъщи материали и такива, ще си направя пак. Също може и с инструмента на дядо това да ми стане хоби. За майстор Евгений Димов ролята на преподавател също беше предизвикателство. Затова внимателно обясни на децата тънкостите на занаята. Добрата дърворезба трябва да е подложена с една добра рисунка. За да направи нож, един майстор трябва да е добър ковач, добър шлосер, добър дърводелец и накрая и добър дърворезбар, за да го украси. Като че ли най-важният инструмент е ръката, защото само длето никога не работи. Изображението го правим от ситни точици, които са една до друга, а не от линии. Иначе металогравюрата е изключително богато изкуство с много видове техники. Чудесни деца, отворени и така има пламъче в очите, работите се получават. Лятото в музея се оказа чудесна инициатива и за деца, и за родители. Всяка седмица музеят в Търговище посвещава на различни инициативи. От една страна да покажем на децата занаятите като нещо, което е съществувало в миналото и на което ние сега сме наследници, а от друга страна, чисто педагогически, наблюдавайки как се държат децата, какво е усещането. Те са щастливи и самите казват, че се чувстват по по-различен начин. В следващите занимания децата ще разберат как се прави шита дантела, такане и изработка на макраме.